Здравейте хора, вие сте във втората документация на каналът ми. За кой ще говорим ли? А именно кралят на документациите Вонстърът. Наричат го с прякора краля на документациите, както видяхте. Той има 60 000 абоната, които са много добре за него. Да продължава в същия дух, му пожелавам, ако гледа това видео. Ето и първото му видео в каналът му. Най-популярното. Така. Събира добри гледания, мисля. Той си кара работата честно в YouTube и контента му е добре, а не като Спаначкова, както виждате на екраните си, Антилопата, братята Анди Студио и онази Ева, които всички деца ги гледат. Нямам думи за тях. И нека да се продължим към темата. Преди това се абонирайте за канала ми. Бързо. Ето му и първото видео в канала. Видяхте го. Той си създал канала на 29 май 2021 година. Направо е 4 години от създаването му. 4 години. Браво. Браво, Монстър, ако гледаш това видео, браво. Сега ще му разгледаме и канала. С документациите. А сега той, Вонстърът, е правил много изненади на всички ютубъри, които е познавал. Ето ги и тях, на кои изненади им правил. Виждате клиповете на екраните си. И това беше от мен. До следващата документация и чао!